Здравейте и моля да ни извините, че се позабавихме, но дискусията горе още продължава. Както обявихме вчера, опитахме и успяхме да съберем заедно над 20 човека, хидроинженери, специалисти, проектанти, строители на язовирите и каскадите в България, изключителни професионалисти, хора, които се оказа, че до този момент никой не е потърсил за препоръки, за съвети, за професионално мнение как да се реагира в тази криза, в която изпадна не само Перник, но тя е потенциално и национална криза, защото, както знаете, и други градове и общини са пред опасността да бъдат в режим и други язовири имат проблеми. Доста сериозно обсъждахме въпросите. Аз повече ще дам думата на тях. Нашата позиция, знаете, тревогата ни е за ситуацията, за това какво трябва да се направи конкретно за Перник, без да се застрашава София, какви са вариантите и какви са решенията. Това беше същността на разговора. Кажете професионално, кое е възможно, кое не е възможно, кое е рисково и какво да се прави от тук нататък, за да не се оставят. Близо 500 000 българи вече са на режим на водата. Чухме много интересни мнения, чухме алтернативни предложения, дори на това, което предлагат управляващите. Апелът ми към всички политици е: в криза сме, държавата е в криза, хората са на режим, малко да свалим политическите решения, в смисъл да не бързаме непрофесионално и неаргументирано да взимаме политически решения, за да се потушава криза или обществено напрежение. Работи се на парче и по тяхно мнение също. Действа се в момента непрофесионално и панически. Подобни решения и действия крият опасност. Затова апела ми е към всички. Нека да дадем възможност на тези хора, с мен са 4, но горе в залата са над 20 човека. Истинските останали професионалисти в България, които могат да ни помогнат на нас, политиците, парламентаристите, да вземем правилните решения, за да преодолеем кризата и да не допускаме от тук нататък да има подобни ситуации. Не са канени досега, не са питани, което намирам за огромен пропуск, минус на управляващите. Те са на разположение, на нас ни казаха всички варианти, готови сме да работим по алтернативи, да внасяме в парламента предложения, но сега ще им дам думата първо на тях, а след това имате и думата за въпроси. Инженер Карапезиева, тя е бивш директор на напоителни системи и специалист. Първо ще говорим за Студена, след това за възможността през Бели Искър и предложението, което дава правителството, да се докара вода до Перник. Заповядай. Благодаря. Аз искам да кажа следното. Много съм притеснена първо за начина, по който се отнасяме към Студена. Язовир Студена е един много сериозен симптом за тежкото заболяване в управлението на водите в България. Аз нямам нищо общо с политиката, но искам да кажа защо е толкова тежко. Язовир Студена не може да бъде излекуван нито от Белмекен, нито от който и да е друг водоизточник. Значи, язовир Студена не се пълни през последните години, неговия обем е 25 милиона кубика. Той не се пълни, тъй като двете му пълнещи деривации, Владайската и Паликария, двете му пълнещи деривации не работят последните няколко години. Те са изоставени, те не се експлоатират и язовира не се пълни. Язовир Студена на 1 юли миналата година, 18-та година, е бил с 13 милиона обем. Язовир Студена, искам да ви кажа, че от 2003-та до 2018-та година направила съм ги разработките, защото съм и проектант и защото проявявам интерес по този въпрос. 7 пъти е бил на това ниво с този обем на 1 юли. И това, което се случи с Перник, с кризата в Перник, това, което се случи с самия язовир, причината не е във водите и не е в Господ. Причината е в управлението на
самите води. Източени са води за екология от юли до края на годината, около 2 милиона и половина кубика. Подадени са води за промишлено водоснабдяване, независимо, че Стомана Индъстри си има собствени водоисточници. Но тъй като водата за водоснабдяване, питейно водоснабдяване по-евтина, е насочено от Министерство на околната среда към Стомана Индъстри. Също подавана е вода за топлофикация. Всички тези, например, Стомана Индъстри, преди 20-ти на години водата се подаваше и така е решено в схемата на България и на Софийски окръг, трябваше да се подава от язовир Пчелина. Вие знаете, че язовир Пчелина, който е в Пернишко, в момента прелива язовир Студена, няма вода. Нали? Това са неща, които исках да ви ги кажа. Но искам да ги кажа последната причина. Ние няма да можем да напълним язовир Студена в близките месеци. Той се пълни в месеците... Извинете, малко кашлям. Пълни се в месеците март, април, май и юни. Това са месеците, в които се пълни. Той е сезонен изравнител. За тези 4 месеца ние няма да можем да надхвърлим водата, която е била към 1 юли миналата година. Ние за Пернишка водна криза ще продължим да се говорим. Колкото до решенията, които се вземат, за мен това са решения в, как да кажа, в обстановка на паника. Значи, трябва да се прояви малко повече разум, трябва да се видят всички възможни водоисточници на първо място около язовир Студена, трябва да се възстановят деривациите и тогава да се прецени колко вода. Да, София трябва да даде вода на Перник, но трябва тогава да се прецени колко и кога да се подава за Перник водата. Искам да кажа, започнах от там, че язовир Студена е един симптом за управлението на водите в България. Но искам да кажа, че това се разпространява определено и е разпространено и по много други язовири в страната. И сега е момента да се направи преценка за състоянието, както за водоснабдяване, така за напояване, така за енергетика. И моля ви, не ги разделяйте нещата. Много често чета, че видиш ли завет Студена, чета, че той бил използвал водите и затова нямало вода. Не е вярно това. Колкото вода е пусната за питейно водоснабдяване и Стомана Индъстри, толкова е преработил вет Студена. Той не може да преработи повече. Колкото излиза от тръбата, толкова преработва и толкова връща. Така че не винаги в състояние на криза, каквото е в момента, не трябва да търсим разделение на различните консуматори. Просто трябва да се мисли единно. Да, действително сега трябва да се подаде вода за Перник, но трябва да се види откъде трябва да се подаде водата. И на каква цена. А иначе Перник е загубен в момента. Нищо хубаво не мога да кажа по въпроса. Благодаря. Господин Денчев. Значи аз ще кажа няколко думи в качеството си на организатор и координатор на няколко екипа от Българска академия на науките, от ЛАСЕГ, от Инженеро-строителния институт и от бивши мои колеги от Енергопроект геолози, които за 8 месеца през 2013 година направиха комплексна експертиза на язовир Бели Искър. Това е последната експертиза, която е правена там, в такъв обем. Това, което се говори по медиите за поддържане на сравнително ниско ниво на язовира, е вярно. Значи точно то е 20% намален обем, за да не се застрашава стената. А защо да не се застрашава стената? Защото тя от 45-та година насам, само в периода 2004 година е направен частичен ремонт с една мембрана отпред от към водния откос, като целта на тая мембрана е била да
да спре течовете през стария бетон, който не е в добро състояние вътре в стената, в галериите, и освен това да спира нарушаването на стената от леда, който се получава през зимата там. Само че тази геомембрана неясно от кого вече е доставена, защото фирмата, като се е потърсили след една година за гаранция, изчезнала, чешка фирма, защото геомембраната е компрометирана, пробита и така нататък. И имало е проект, който е трябвало да обхване всички съоръжения, липса на пари, липса на интерес, очевидно, от държавата, и се спира до там. 2014 година, като завършихме това изследване, за което говорих, много обемно, един технически съвет на Столична община разбра и прие, че трябва да се направи изцяло нов проект. Тоест, само за времето от 2004 до 2013 година състоянието на стената се беше влошило още. Тоест, грубо казано, състоянието на бетона. Там включително, особено от към левия бряг, не е направена съответната деривация, която е била необходима, и оттам си подлива водата и създава други проблеми и така нататък. Нищо не се направи по въпроса с проекта. Защо? Защото Софийска вода, която е оператор на този язовир, всъщност в концесионния договор не се признават разходи, свързани с капитални вложения, с капитално строителство. Хората бяха достатъчно... Вижте, тук има един парадокс. Една чужда фирма, френска фирма, без да е сигурна, че това ще се признае като разход, финансира това, което ние направихме като обследване на язовира. И в един момент, като видя, че държавата почва да си прехвърля всички тия проблеми, кой да разреши, кой да даде пари от това министерство на онова, на областна администрация, на кого ли не, и всичко заспада там. 2018 година е разгледан един идеен проект, който е отхвърлен от ЕТИС на МРРБ, и в края на краищата отново има решение да се проектира и отново нищо. Значи прехвърлянето на води. Започваме с един проблем, за който никой не говори. Спирането на деривация Гранчар в посока Белмекен може да застраши, аз не казвам, че ще застраши, но може, това трябва да го каже електроенергийния системен оператор, да застраши използването на водите на Белмекен за производство на електроенергия. От началото на зимата до края на март всяка година НЕК има право да черпи води от Белмекен за такива нужди, защото знаете много добре, че зимното електропотребление е много по-високо. И ето ви един въпрос. Никой не говори за това. Ще спрат деривацията и какво ще се случи? Ще има ли достатъчно вода за производство на електроенергия? Или ще дигнаме цената? След това, за стената, за да се пуснат нови води в язовира и те веднага да изтекат по деривацията по рилския водопровод, защото се разбра, че не може да дигаме нивото, нали, поради съображения за безопасност, някой трябва да направи един цялостен хидравличен модел. Специалистите знаят за какво говоря. Значи, като тръгне водата отгоре от Гранчар, през язовира, през рилския водопровод, до Мало Бучино. Не знам дали сте гледали, вчера имаше една изява на ръководството на Софийска вода по една от медиите, и заместник изпълнителния директор, когато добре познавам, Станислав Станев, който смея да твърдя единственото компетентно техническо лице там по този въпрос, за съжаление, веднага се застрахова, че ако се случи такова нещо, кварталите на София, които са на рилския водопровод, може да им падне налягането.
Нали? Вижте го това предаване, просто той не посмя, знае, че утре той ще излезе виновен, ако не го каже това. Следваща точка. Продължаваме на Малобучино. На Малобучино има резервуар с ограничен обем. Те са два, големи е за 13 000 кубик. Дали е необходимо разширение? След това необходимо е да се направи една помпена станция за Перник, защото там няма как гравитачно да отиде тая вода. Тоест, цялостна схема с хидравличен модел, с управление на водите, никой не говори за това. Аз се притеснявам много за тия проектанти, дето проектират Малобучино Перник, защото никой не ги знае кои са. Фирмите, които изпълняват така специализирана дейност в България, се броят на пръста на едната ми ръка. Никой до този момент не е казал коя е тая фирма и като казаха, че на 99% са готови с проекта, направо нали, не знам какво да мисля. И след това, много хубаво са го измислили по сервитута на пътя там да мине тръбата, за да няма нали, никакви отчуждавания и сложни съгласувания. Но като влезе в тази в лошо състояние мрежа, водопреносна мрежа на Перник, една вълна, пак говорим за хидравлика и изчисления, какво ще се случи? Дали загубите няма да станат повече? Днеска имаше пак по една медия с новия шеф на ВИК Перник интервю. Той каза, че при всяко спиране и пускане при режима отново загуби. И това е логично да е така. Значи това са физични закони, това е състояние на системата и в края на краищата мога още дълго да говоря, но си споделих просто притесненията по този въпрос. Благодаря. Благодаря. Представете се, моля. Казвам се Леко Томов, управител съм на водоканал проект Чисти води. Някога тази фирма беше държавна, намираше се на Павлово и отговаряше и проектираше всичките големи питейни язовири. Нашата фирма е от 2002 година, 18 години близо съществува вече. Аз съм най-младия, почти съм до пенсионна възраст. Млади хора сред нас няма. Прекъсната е връзката между тази генерация, която строи голямите язовири, изграждаха се специалисти и млади хора. Ако направите справка и видите колко студенти има в 75 годишната история на хидрофакултета, ще видите, че в четвърти курс студентите са 0, във втори са 2, в трети мисля, че бяха 3. Някога ние се явявахме на конкурс, 5 места за едно се борихме, за да отвеземе на изпит, решавахме курсовите задачи до втората запетайка, с десетичния знак ни караха. Сега студентите ги молят да отидат и да следват нашата специалност. Това е по една проста причина. Независимо коя политическа партия е на вас, срещу нас буквално се извършва един геноцид. Не ни се позволява да работим. Слагат се всевъзможни прагове. Ти може да си построил 5 язовира, но не може да участваш на търг за язовир, просто защото си измисля някаква финансова граница. Трябва да имаш 6 милиона, примерно, както беше за язовир на Ейковци, за да участваш на този търг. И естествено, че няма възможност да се включиш. Печели го чужда фирма, само че чуждата фирма си вкарва само техните специалисти и тези пари тя ги взима, които ги плаща Световната банка за себе си, а ние вместо да съдеме наши кадри, нямаме 600 лева да платиме на един инженер при едно много тежко следване. Това е една крайно погрешна политика на държавата близо 30 години. И сега искам да кажа във връзка с изказването на госпожа Карафезиева, толкова компетентно навиче, имаме специално за язовир Студена, там имаше и други възможности. Преди 35 години беше започнат да се строи един язовир Аянци. Галерията му е направена, стената е започната, проектът е още при нас. Никой не се е интересува. Това беше за водоснабдяване на град Перник и на град Радомир. Вярно, че стената е на 35 километра от Перник, вярно е, че трябва да има 2 помпени подема, 2 помпени станции, обаче градът се гарантира от 2 водоисточника.
Ако се мисли в перспектива, трябва да се прояви интерес към тия обекти, които са зарязани от държавата. Защото сега спасението на Перник е този резервуар, който съществува, 13 000 кубиковия. И добре, че една наша колежка с пенсия 300 лева, която работи по водоснабяването на Перник, им го каза. И въобще, добре, че колегите някога са направили деривациите горе по Рила и язовира, а и този Иван Иванов, великия хидроспециалист, кмет, който беше на София и изградил довеждащата деривация, и всичко това може да се навърже. Но всичко това е на базата на една случайност. Ако не завали сняг на Витоша, както е сега с 20 см, ето госпожа Казиева, чух, че язовира се пълни, че март, април, май и юни. Значи, това е когато се топи снега. Ако няма сняг, язовира въобще няма да се напълни. Какво правим тогава? Да, и като се погледне това, освен това, деривациите са ни в плачено състояние. Видяхте по телевизията, чеповете набити в прогнивия водопровод. Значи, това са едни много стари тръби, стават 2-3 мм, избиват теч, набиват се дървени клинове. Мога да ви кажа, че три града, Плевен, Ловеч и Троян, водопроводите съм ги виждал в чепове. Там не може да се направи, не може да се направи ремонт. Ако не се ремонтират тези тръпководи, ако кметовете не се съберат и не решат да правят нещо, значи ще стане точно както една стара дреха, която кърпиш и накрая се разпада. И какво ще правим тогава? Освен това, язовир Черни 8. Моя колега в момента е тук, когато щяха да го направят преди 30 години, знаете ли, че щяха да го набият там, иначе до сега щеше да има язовир и нямаше да има села в 21 век, които са били цял живот на режим. Има едно пълно занимаряване на тези водостопански обекти, на напоителните обекти. Искам да се спра на още нещо важно. В момента са дадени 500 милиона за малки язовири. В качеството си на управител все пак на тази фирма, аз търся работа, искам да се явявам на търгове. Никаква информация, цяла година хода и търся. Разбрах, че примерно Монтаж АД, парите са приведени към тех, те ще ги правят. Всичко се прави в пълна анонимност. Ето колегата казва, не се знаят проектантите, които работят в момента за водоснабдяването на Перник. За тия язовири, колегите, които работят, са в пълна нелегалност. Пазва се една буквално умерта. Е, защо е така, след като сме демократична държава? Значи, изказаното ми е чисто професионално, но за съжаление стигнах до заключението, че наистина всичко е политик. От това не може да избягам. Искаме ви, не искаме ви. Правиме се на професионалисти, политиката ни настига и накрая ще ни удави, ако просто не вземем някакви мерки. Освен това, да, тези малките язовири, знаете ви, те са строени преди 60 години. Строени са на поройни дерета, голяма част от тях са почти запълнени, срока на годност им изтекал. Сега ще се дадат и ни огромни пари за тях. Те са правени половината на трудовата повинност, половината на ентусиазма на хората за да произвеждат жеменчуци. И аз това го казах, стигна се даже до там, че руснаците викат на червената чушка български перец. Сега обаче няма кой да го произвежда този перец. Няма хора, хората измряха по селата, изчезнаха. Тия язовири сега ще ги възстановяваме. Да, има някои опасни. Мога да съжат за ретензионни обекти, обаче другите за какво са? Ще ги направят и ще останат така. Всеки язовир се прави на базата на някаква стопанска сметка. Каква е, да сте видяли некъде, да се заинтересува и да чуете някаква стопанска сметка за смисъл от тия язовири. Защото аз не съм чул. Срока на годност им е изтекло. Дори и са проектите, нито знаете кой ги проектира, нито кой ще ги строи. След като Монтажи АД, може да се интересувате, имат ли капацитета да ги направят, след като няма, че нямат машини. За какви машиносмени? 5-10 пъти по-скъпи от обикновените. Всичко това трябва да се извади и да се покаже. Може да видите защо сме най-бедната държава в Европейския съюз. Точно поради тази причина, защото всичко се прави на тъмно. И тук не става въпрос за никакви политически партии. Тук става въпрос за едни паразитни фирми, които просто обират държавата. И ако това не се осветви, ние ще пропаднем. Каквито и пари да се дават сектора. Говориш се 1 милиард. Много хубаво. След това имало дългосрочно планиране 12 милиарда, 50 000 км и тернитови мрежи да се смеяват. Много хубаво. Ама как ще се контролира какво се изразходи от парите? Когато го няма в интернет сайт, когато един експерт не може да го види, не може да прецени, когато няма дори експерти, тогава вече нещата стават много тежки.
И за това трябва да се погрижи държавата. Значи, чест прави на ГЕРБ, че описаха всички язовири. Това е държавническа постъпка, никой не го е правил. Чест прави на БСП, че подига този въпрос, защото никой не го е повдигнал досега. Ако не си подадат ръце всички политически сили, не почнат да работят по правила, ясно, точно всичко да се осветви, просто няма да имаме бъдеще, защото вижте, сега водоснабдяването на Перник, според мен, стои на косъм. Добре, че има изграден резервуар, който е бил забравен, добре, че има изградени някакви структури, защото сняг валя навсякъде, в Гърция, в Сърбия, там, където никога е, тук не падна една снежинка. Нямаме късмет за снега. Нали? И, знаете ли, България, знаете кой е най-голям хидроинженер, господин Доган, по едно стечение на обстоятелствата в един същ роден ден сме родени с него. Той е философ, обаче беше консултант на група инженери, които направиха една разработка. Сега, извинявайте, аз съм инженер, мога ли да бъда консултант на философи, които спорят кое е първичното, кошката или яйцето? Нали? Освен това, погледнете какво става в Перник. Сняг около нас валя, насякъде тук не валя. Все пак имаме някаква възможност, дадени се шанс. И ако хората не го разберат, че това е един предупредителен изстрел, нали, както казват американците, ако не разберат, че някой горе мисли за нас, не за партиите, за хората в Перник, просто тези неща ще продължат да се случват с много по-тежки рецидиви. Ето това искам да кажа. Добре, благодаря. Ние ще продължим дискусията, ще излезем с конкретни предложения пред парламента. Стигна се до тук по обща оценка от безхаберие, некомпетентност и съмнение за корупция. По-лошото е, че в момента действат хаотично и панически, за да запушват кризата. И най-доброто би било хората, които са професионалисти, които са проектирали, строили, разбират, да бъдат поканени и да дадат решенията. Горе е една от участничките в дискусията, доцент, каза, водата е живот, но водата е и стихия. И единствените, които могат да управляват, са хидроинженерите, проектантите и специалистите. Ние за това призоваваме. Тези професионалисти да бъдат намерени, ето ги тук са, и да се включат в решаването на общия проблем на българите в момента. Благодаря ви. Имате ли въпроси? Заповядайте. Нора Стоичкова, Българска свободна телевизия. Имам въпрос, може би, към госпожа... Имам въпрос към бившия директор на напоителни системи, инженер Лиляна Карафезиева. Госпожо Карафезиева, имате ли информация какво е състоянието на Искърската каскада? Дали има достатъчно вода? Дали тези отклонения на източниците на запълването на вододайната зона на София, какъвто е плана на правителството, ще се отразят дали София не грози воден режим, подобен на онзи, който преживяхме 1994 година. Благодаря ви. Сега аз искам да бъда точна. Разчети не съм правила такива. Никой не ги е искал и аз не съм правила. Това, което направих в Застудена, просто ме смути. Това, което се казва, това, което се иска, то не отговаря на действителността. Това, както ми задавате въпрос, то е малко сложен. Зависи колко ще бъде кризата. Зависи дали въобще колко ще се напълни Студена. Колко време. Аз считам определено, че Студена през 2020 година няма да задоволи потреблението на Перник и околните села, имам предвид. То не е само Перник, нали, като сателит. Това, което мога да кажа също, даже да изключим стомана индустрия, даже да изключим част от топлофикации и да ги насочим на другата. Считайте, че няма да се реши въпрос. Не може да бъде решен въпросът. С наличните 3 милиона, които имаме. От графика, съжалявам, той остана горе. От графика на МОСВ ние изпускаме около милиони нещо на месец за питейно-битово водоснабдяване. 3 милиона колко са? Ние 3 месеца няма да имаме вода. Ето януари изтича. Няма капка вода да влиза вътре. 100 литра от пещерите. Нали? Това не е сериозно, за което говорим.
Другото, деривациите, за които ви казах, Владайската и другата, двете деривации не работят. Непълнат язовир. Идваме, казахме, януари, февруари, евентуално март месец, по някое време се, някакви слаби валежи ще има. С какво ще напълниме стоман? Ще напълниме студен. Оттам нататък ще дойдат следващите месеци, в които като нямаме вода още 3-4 месеца, ще дойде някаква вода, с която ние считам, че ще си покриеме нуждите, които са елементарните месечни нужди. Но от юли месец нататък, от юли месец нататък започва да присъхва горното течение на Струма. Това е си известно на всички, които са работили в тази част. И какво правим? Не мога да ви отговоря на въпроса, защото може да се наложи, не дай си Боже да стане така, но може да се наложи цяла година да си подаваме вода, че даже и до година. Марта. Ще застрашили София, това беше въпрос. Аз си казах, зависи от количеството, което ще подадеме към Перник. 300 литра в секунда, когато ще подаваме. Моля? 300 литра. 300 литра в секунда е количеството, доколкото ние не, разбрахме. Вижте, това са сериозни разчети и приказки в пространството няма да хвърлям. Аз съм инженер. Значи, това е въпрос да се седне, да се направи един водостопански анализ и да се каже толкова вода за София, толкова вода за Перник. Нали? И при това положение да се направи от язовирите, от Белмекен, от Бели Искър и от Студена, комплексно и да се види какво ще е състояние. И тогава трябва да застане човек пред вас и отговорно да каже, ние ще можем да се спасим от кризата или ние не можем да се спасим и трябва да вземем допълнителни мерки, които ще бъдат, еди какви си, въпрос на разработка и на виждане. Иначе не очаквайте от мен да се изказвам така и да хвърлям някакви приказки в пространството. Но нещата действително са много сериозни. Много сериозни, бих казала, и доста скандални, защото на хала, аз го казах горе, за първи път идвам, но го казах горе. Скандални са, защото кризата в Перник се дължи, според мен лично, на безхаберие в управлението на водите. Ей, това е истината, може да звучи грозно, може да звучи както ви звучи, но истината е такава. Трябва да се спре с безхаберието в управлението. В водите говоря в пълния смисъл. Не говоря само за Перник, не говоря само за питейно-битово водоснабдяване. Говоря за напояване, за енергодобив, за рибовътство и аквакултури. Всичко трябва да бъде обвързано. И не трябва да се разпърчетосват нещата в различни ведомства, в различни... Не знам кой там журналист се изказа, не беше журналист, че много баби в водите управляват. Много. Да, много управляват. Искам да кажа, че не знам кой управлява водите, но хидроинженери няма. Това мога да кажа. Или ако има, те са нищожно количество в сравнение с административния апарат, който се води на щат във всичките структури, във всичките министерства. Това е. Затова и няколко пъти призовах да се поканят професионалистите, както виждате, те и разсъждават, и изчисляват конкретно нещата, преди да отговорят. За разлика от срещата онзи ден в Столичния общински съвет, където видяхме, че са събрани политически лица и министри, без нито един лист, едно число и едно изчисление, се взимат решения, които могат да поставят на риск нещата. Както каза госпожа Фандъкова, не може една криза да я гасиш с потенциална друга, без да имаш пред себе си елементарна професионална експертиза как да действаш. Не само, че доведоха страната и тази криза с безхаберието в управлението, но в момента са като пиле в кълчище оплетени. И не искат да чуят тези, които разбират как да се решат нещата, които са добронамерени, надпартийни хора и единственото, което ги интересува е да спасяват България и хората от кризата. Ето ги, извикайте ги, питайте ги и тогава решавайте какво да правите. Ние техните препоръки и съвети ще внесем като алтернативни предложения. Ще решаваме в парламент. Благодаря ви. Благодаря ви. Да.
Минчо Христов, телевизия Евроком. Моя конкретен въпрос е по-скоро към вас, госпожо Нинова. Слушам те. Знаете, че България на първо място по загуби на вода в Европейския съюз. За сравнение ще ви кажа, че загубите на вода в България средно са над 60%, в Перник, например, бяха 75%, докато в големите европейски столици са около 10%. Говоря големите европейски столици. Средно за Европейския съюз е някъде около 18% по мои данни. Считате ли, че е крайно време да се внесе един простичък закон, който да регулира тези загуби, тъй като сега в момента има един невероятен парадокс. Водните дружества включват в тези загуби в цената в на водата. В сметките на хората, да. Сега, получава се на практика следния абсурд. Водните дружества имат интерес да самите те да чупат тръбите. Не говоря да оставят да стече водата месец, два или три. Защото тези загуби се фактурират и попълват сметките на водните дружества. Когато бях така по стечение на обстоятелствата народен представител 2007 година, казах това нещо на Сергей Станишев лично. И че ако не бъде сложен някакъв праг на тези загуби, до няколко години, до десетина години, цяла България ще потъне в режим на водата. Има го в стенограмите на парламента. Моя въпрос конкретно към вас е следния. Считате ли, че е крайно време вече, вие като опозиция, ако няма кой друг, да внесете този закон? Аз лично ви го подарявам, не искам авторски права. Огледайте го с вашите специалисти, но един нормален праг на загуби, които могат да се включват в цената на водата, са максимум 25%, не повече. Не 75%, както е в Перник, не 85%, както е в Добруджа, а 25%. Така че считате ли, възнамерявате ли да внесете един подобен закон, за да се ограничи този абсурд? Благодаря ви. На първо четене ми изглежда разумно и логично предложение. Дайте ни го. Всичко, което е разумно и в полза на това хората да не плащат тези течове и по-високата цена на водата, готова съм и лично ще го внеса. Но според нас истинското решение в подмяна на тази водопреносна мрежа. Докато през нея изтичат 80% от водата, няма да се реши другия голям проблем. Дори горе експертите казаха, дори да стане тази връзка с Белмекен, дори да се докара вода до Перник, като изтича 80% през тръбите по улиците на Перник, какво правите? Нищо все едно не се прави. Да, бихме помогнали с един праг на течовете сега на хората. Готова съм да разгледаме с вас този законопроект, но дългосрочното решение е подмяна на водопреносната мрежа, за да не се допускат тези загуби на водата, която е живот. Така че очаквам предложението ви и готова съм да го разгледаме. Благодаря ви.